Много хора обаче разбират това да бъдат автентични и го приемат като някакъв закон, чели са го някъде, чули са го някъде, като нещо, което им дава право да се държат както си поискат, без да се съобразяват с емоциите на околните, без да се съобразяват дори с някакви обществени норми, с някакви корпоративни норми. И смятат, че ако те не се държат по този начин, те едва ли не жертват своята автентичност. Не е така. Ти просто си човек, който има в по-малка или по-голяма степен някакво антисоциално поведение. И това няма да те доведе до никакви хубави места. Можеш да имаш някакви краткотрайни печалби, да кажем, но крайният резултат няма да бъде положителен. Затова е много важно да си даваме сметка какво означава да бъдем емоционално автентични. Двата елемента са неразривно свързани.